Я ви тук 20 лева. Оп, добре. Я видим на тия 20 лева. Оп, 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 оп! Така бе! Така бе! Така бе! Убивам я! Убивам я! Убивам я! Убивам я! Ама аз знам къде да цъкна, бе. Какво ще слушам аз чата? На коя игра да отида, бе? Аз влизам, въртя деноминацията и всичко приключва. Всичко приключва играта и се плаща. Аз я знам, бе, брат. Чай часто... Днеска ще теглим! Днеска ще теглим! Днеска ще има тегляне! 2-3 спиранки, айде бе, горе лаучето бе, вижте го сега. Ей! Към банките тук ще да стане грозно. Добре! Ето ги! Yes, бе! Yes, бе! Yes, бе! Мачка я, бе! Мачка я, бе! На нея се плаща, аз ви казвам, че се плаща на това игра, бе!